Спомен за калата. Всичко има начало, среда и край. Да гледаме философски и живят човека достойно. Така е наистина, а пък най-важното е как ще бъде запомнен. Това е най-важното, той ще бъде запомнен. Моля се Богу всички видни личности на България да бъдат запаметени. Да има памет за тях, нали така? Без национална памет няма нация. Ами, Жорж Ганчев, както виждате, уважаеми госпожи и господа, тарададам, ние на гости в следващите минути. Тък му се чудех как да направим прехода между този спомен от миналото. Впрочем, господин Ганчев, много хубави изненади сме ви подготвили. Васил Етрополски, фехтовач. Голем бомбон. Викат си нашите хора тук, ако има са една шпага, да вземе и Жоржи шпагата. Говорихме там. Аз съм 2-3 генерации преди него. Второ, той е спортист, фехтовач. Аз съм в изкуството фехтовка, професор в Британската академия от Хенри VIII, 1540 година. На 28 години в Лондон. Ма не сте от 1500 и вие... Повтарям, 61 година съм бил в Лондон. 67 вече бех в академията там, изискан. 68 подготвих за Мексико Сити британския отбор олимпийски. Имах олимпийски шампион, Уилям Хоскинс, например, който имаше частен самолет, огромна ферма в Съмърсет. Той в Токио 64-та спечели. Имах Алан Джей, левичар, еврейче, моя приятел, че е адвокат. В Будапешта 59-та година на рапира спечели биунгарците. Остава ли ви време сега? Хващате ли саби, рапира, шпага? Аз сега съм в Лондон на 10 януари и ще видя много моите ученици. Единият от тях е най-богатия продуцент в света на 6 или 7 Хари Потера, Дейвид Хейман. Той беше от 12 годишен с мене, след като завърши като капитан на отбора на Харвард по сабия. Дойде в Warner Brothers да работи на смъртоносно оръжие с Мел Гибсън като копродуцент. И майка му, Норма Хейман, е известна продуцентка. Тя купи правата на книгите на Ролинс. И първия филм той спечели 965 милиона долара. Това ще да каже, той е заможен човек. Щом се занимава с Хари Потър. Би Титаник. 965 милиона долара. Той стана милиардер с първия филм. Втория вече ме питаше къде да търси имение да купи в Великобритания. На третия се ожени. На четвъртия вече той не знаеше какво да прави с парите. Но парите развръщават също. Запомнете от мене, парите са лоша новина, ако са цел. Парите са само едно средство. Те минават и заминават. Но отношенията, културата, вярата, добротата, съвсем други измерения. Това е съвсем друго нещо. Сега, ние понеже в новините пуснахме господин Ганчев точно тази тема. Как ще си прекарате? Имате ли, ще ви лишат ли за това, че нямате пари, ще си нарушите ли празниците? Ще ви повлияе ли това, че живеем в безпаричие, в криза? Казвате, парите не са най-важното. Може ли празник обаче без... Аз никога не съм страдал от безпаричие, тъй като съм щастливото овчарче. Тъй, че човек като мен е имал всичко по слънцето от много ранна възраст. Аз бех най-бедното момче в София. 51 година на стадион Народна армия ме хранеха артелчиците. Тичах на 100-200 метра, скачах на висок скок. И когато Асен Дяковски, доайена на фехтовката, го видях да дава урок на Дора Григорова, бъдещата жена на Вили Казасян, тогава разбрах, че изкуството фехтовка е в сърцето ми, защото още 43-та, 44-та, 45-та година аз живеех на Раковска и Гурко на ъгъла. Бомбите падаха 44-та. Не знам дали знаете селата. Знам, че е бомбардиран София. Цар Шишман и Славянска на ъгъла разрушенията. Цар Шишман и улица Иван Вазов, разрушенията. На ъгъла на Раковска и Гурко сладкарница Прага беше бомба. Имаше една шатра, хората стреляха там по, как се казва тие, цирковите, стреляха по... стрелбище. Да. След военна София е нещо невероятно. Това е спомен за мен, все едно, че беше вчера. И тогава ние си правихме дървени саби в развалините. Търсихме имаме една английска поема на английски език за тия времена. Bicycle Thieves се казва. И помна неща, висящи стълби, където катерихме се нагоре, намираме книги и продавахме ги на двама гърбави братя, циметата на площад Славейков. Намирахме някакви, един път тефтерчета, цел кашон. Продавахме тефтерчета на граф Игнатиев и Раковски. Това са 44-та, 5-та, 6-та, 7-та. Американците 48-та, като ги изгониха от България, посолството беше сегашния хотел Радисън. Отзад
от задния вход. Добре, вие като дете тогава, говорите за едни страхотни такива години, които преобръщат България. 44-та година ми говорите в момента. Знаете ли какво идва като дете? Представяте ли си какво ще дойде? Абсолютно не. Само вътрешните ми спомени и вътрешните ми въжделения. Аз винаги желаях да бъда ренесансов човек. Затова дървените саби, които правихме и ги чупихме и пак ги правихме. Великият балетист, например, Анастас Саймов, и живееше на площад Славейков. Избухна една бомба до военното министерство. Значи, и там първия ни сал правихме. Сал, защото дъждовете беха направили огромна локва и такива железа отдолу, само останки от и го пускахте във водата сала. И го пуснахме и се разпадна във водата. Там се научихме да плуваме за първи път. Сега, само нека да анонсирам за нашите зрители, които имат желание да се включат в разговора, които може би искат да ви питат нещо, заповядайте. Денят с Георги Любенов, това е Фейсбук страницата. Може да се включите, може да задавате въпросите си, аз ще ги задам непременно към Жорж Ганчев. Нарекохме този наша среща, този наш разговор, господин Ганчев, Жорж Ганчев политически и артистично. По-скоро политически или по-скоро артистично? Кое ви е в главата напоследък? Аз съм ренесансов човек, който никога не е търсил кариери. Следователно, аз съм точно толкова влюбен в поезията, да кажем, колкото в музиката, точно толкова влюбен в философията, колкото да пиша. Ето, това е последния ми синематичен роман, се казва "Радостта на палача". Той вътре е представен от Любомир Левчев, от Григор Чернев, кинокритика, и от професор Андрей Пантев. Защо ви го показвам? Защото при мен никога не е било апарата някакъв проблем. Винаги работил от 12 години и половина на кооперация "Бъдеще" на Георги Кирков пазара. Бил съм в Званката Славков, бехме в Дружество "Септември", кооперативното движение. Къде е политиката? Аз ви питам за политика, но тук ми говорите гимназия, артистично само. спортна школа ВИВ Задочно. Само работа и труд. И понеже излизахме в чужбина вече още средата на 50-те години като фехтовачи, Асен Дяковски и Жорж Саев, например, беха моите рол модели за подражание. Те говориха езици, те имаха изискано артистично поведение, аура. Това е изкуството фехтовка. При нас, за разлика от спорта фехтовка, което се сияе като два коча, се удрят и който тръгне първи и вземе атаката, удар, тушея муа. Това са пълни глупости. Това е все едно нищо. Това е все едно да спечелиш нещо, защото знае, че ти си бил по-бърз. В нашия век, за който говоря аз, 4-ти, 5-ти, 6-ти отговор, рипост. Това е изучаваш в акцията елементарните неща. Бавен, бърз, темперамент или заспал, силен или изчакващ, агресивен или пасивен. За секунди. Така, много хубаво ми разказвате сега. Това нещо, правите ли го още? И в живота. То влиза в тебе като резон детр. Как? Французите го наричат резон детр. Това е причина за съществуване. Да получиш човека, да го уважиш, да кажеш: ти си мой партньор, не си мой враг. Сега, в резон детр има ли в вашата политическа тепърва... През цялото време. Няма да кажа кариера, защото тя продължава. През цялото време. Стъпките, които 2013 ще тръгнете. 2013 е национално-патриотично обединение. Думата обединение говори за само себе си. Аз съм ученик на Ханс Дитрих Геншел, който 9 правителства в Германия каза: няма да позволя радикално ляво и радикално дясно християн-демократите. И той усмири топката в центъра и това е в полза на Германия. И Германия възвърна своята мощ. Това е човек, който е ученик на Ото фон Бисмарк, който обедини градовете държави в... Добре, настоящото управление в момента не помирява ли радикалното ляво и радикалното дясно? В момента не е ли намерен този баланс? Не искам да говоря за сегашното милиционерско управление, защото не го познавам достатъчно добре, нито го уважавам достатъчно. То резултатите от изборите показват. Аз искам Бойко си да завърши мандата, тъй като той заслужава да го завърши. Той дава най-доброто от себе си, толкова може човека. Второ, другия милиционер там в другото министерство прави глупости 1, 2, 3, но все пак той отиде в Америка, казаха му какво да прави, от А до Я, стана послушник, вместо на СССР и КГБ, сега сме абсолютни изтривалки
на янките, а янките само взимат и не дават. Се знаят. Да, но вие сте американски възпитаник, трябва да ви харесва това. Аз съм английски възпитаник първо и след това в Америка съм научил всичко от моите ментори. Аз бех в невероятния театрален институт на Ли Страсбърг и завърших с отличие и преподавах движение, пластика и фехтовка. Също е в Американската академия за драматическо изкуство. Нейният филиал е в Пасадина. Страхотно. Школата на Ал Пачино и на Робърт Де Ниро. След това завърших киноколежа на Холивуд Булевард, Шървуд Окс Експериментал филм коледж. Бащата на Лоренцо Ламас, Фернандо, големия актьор, любовника на испанско говорящите филми. Майка му, Естер Уилямс, пак шампионка по световна поплуване на Бъсби Баркли, големите филмови продукции, беше звезда. При него бех Калфа. Той вече режисираше телевизия. Искам да се включа само, за да ви върна пак към политиката, защото ми се струва, че политическата манджа, така да се каже, е сготвена вече. Ясно е кой е наляво, кой е надясно, кой ще участва. Ето сега госпожа Кунева ще участва на изборите. Тоест, къде се движите вие в... Нищо не е сготвено. Всичко е в един пълен хаос. Един вортекс на невежество в политиката. Когато аз съм се учил от хора, моят тъст, не знам дали си в час, е бившия президент на универсалните магазини Woolworth в света, Уилям Меткалф. И втората ми жена е великата художничка Джина Меткалф, абстрактната художничка. В Садъбис преподаваше в Политехниката в Лондон. Моят тъст ме водеше на консервативната партия в Monday Club, понеделнишкия клуб, да уча дебати. Аз слушах много внимателно. След това имах приятели в Лейбористската партия, която отивах и слушах какви въжделения на Нил Кинок годините, например, на стария Уилсън годините. И когато пак видя баланса, 4 години консерватори, 4 години лейбористи. Едните раздават, другите създават. Да. Но се научих, че най-важно нещо в политиката е оборота. Има ли оборот една държава? Отваря ли работни места? Има ли потребление? Има и пари, които може да ги закъташ вече и за пенсии, и за култура, и за спорт. Няма ли го, държавата приключва. Сега, господин Ганчев, хората, които ви поздравяват, когато ни гледат. Мария Маринова, Ана Янкова, Ангел Иванов, Добрин Нейчев, хора, които в момента гледат и Бог да ги пази. Доволни от нашия разговор. Честита Коледа. Сега, иска ми се, заедно с вас, да видим, пак стана дума за Америка, да видим как американския, как се казва, killing and joking, американските шегички изпращат събитията на 2012 година. Нека да видим това, за да си изберете вие събитието на годината. Какво да бъде то? Дали пък избора на Обама ли беше? Не знам. Вие ще кажете. Да видим. За Америка говорим. За Америка говорим. То е американско клипчето. Дано и нашите зрители разпознаят какви са събитията на 2012. Добре. It's the end of creation. The signs are every place. I smelt that record pace. A dude who jumped from space. We had a Libyan crisis. The fiscal cliff was near. It's 2012. The end is here. We had a hot Zumba madam. And 50 Shades of Grey. We all came out as gay. Stay out of Chick-fil-A. We had cheating and great guns. I blew my whole career. It's 2012. The end is here. I called that college girl a slut. A chick, I said, not a sister. We all got funky Gangnam Style. I fixed a masterpiece. We had Libyan hookers. Big scandals everywhere. We kept Obamacare. I argued with the chair. We had a hard-fought election. They kicked us in the rear. It's 2012, the end is here. We had Olympic superstars. We put an SUV on Mars. In my new book, I bump and grind. We said we had to say goodbye. We moved on up into the sky. It's Martin. Scion, please, for me. We had Hurricane Sandy. Replacement refs were on. We still get along. And Snooki's now among. Our troubles are over. Cause it's our final year. It's no use pretending. Apocalypse is trending. It's 2012. The end is here.
На вечерието сме на 2013 година. Преди да скъсаме обаче календара, гледаме такива неща. Забелязахте, уважаеми зрители, че ние се преместихме от кафенцето, на което започна нашия разговор, към другото ни място, защото по-чеховски, като има китара, тя трябва да свири. Може ли китара да стои без да свири? Не може. Но и за това ще му дойде времето. Първо към клипчето. Кои са вашите събития на годината? Световни. Благодаря на Бога, че Обама спечели изборите. Ромни щеше да дръпне Америка по-дясно от Атила Хуна, военно-промишления комплекс на престъпника Дик Чейни и неговите други патрони, които с Халибъртън направиха милиарди в Ирак и го разрушиха, без да са доказали, че има Садам Хюсейн оръжие за масово поражение. Сега си го правят същото и в не знам колко други арабски държави. Тази, как се казва, жажда за световно доминиране и колекция на петрол от всекъде и блага ще доведе моята трета родина, Англия ми е втората, Америка, до много тъжни резултати. Но сега един човек, Обама, едно порядъчно момче, което работеше на социалните програми в Чикаго, който се самоизгради, стана шеф на списанието по право в Харвард на пълна стипендия. След това се върна отново в програмите за бедните хора в Чикаго. Аз му се покланям. И такъв човек е трън в очите на този военно-промишлен комплекс и милиардерите там. Да. Иска да ви питам и за Санди, и за скока от космоса на Баумгартнер. Обаче да, невероятен. Нямаме много. Невероятен скок е. Това е един човек, който наистина е завършен авантюрист, аф или дав. Ама дали не е фалшименто нещо? Сега, съмнявам се, защото има луди хора по света много, но той е и спортист. Той има гръбнак, има хъс. Един българин му каза за възможността този скок да бъде успешен. Българина също живее в Виена. И той си го признава, Баумгартнер. Не знам дали знаеш. Да, така е. Има българи навсякъде. И то по-преди от австрийци и други. Можеш ти. Господин Ганчев, много ми се иска да живне тази китарка, бе. Искам, понеже говорихме за театър там. Сега, аз първо иска да ви питам и за тая реклама, защото всички казват яхна ракетата на славата Жорж Ганчев и сега с лабамбата е на върха на... Пази Боже, това да ми е ракетата на мене. Важният момент е метафората в този комерциал. Никой не трябва да се приема прекалено сериозно. Да. Второ, да има смирение. Трето, ако другите му се смеят и не разбират тая метафора, какво значи, нямам нищо против. Но нещата трябва да бъдат късички и трябва наистина новите продукти в електрониката наистина, които са полезни на хората, да се рекламират. Така аз ще дам контрибуции винаги с всичко, което правя към национално-патриотично обединение, вместо да взимам пари от бандити, от други, които се мъчат да ме купат, от чужди фондации, които искат да турат крак в България и да ни командорат. Честният начин е чрез изкуството си във всяко едно отношение. Дали е в кино, и достоен, казвате вие, достоен. От никой никому пари не искате, шоуто само да си изкарва парите. Лабамба обаче, вие ли дадохте тази идея? Да, аз се дадох. Лабамба. Разбира се. И мисля, че направихме най-късичката и най-ударна. За да има малко модел за подражание в България, колко късички трябва да бъдат рекламите и да не досаждат. Добре, сега няма да пускам, сега няма само да ви моля да не е лабамба, защото ще кажа, че е продуктово позициониране. Искам да ви кажа, романтици като мене, които са в изкуството фехтовка, не в спорта фехтовка. И ще ви кажа 19 век. Един млад хидалго, като Ромео на неговата Жулиета, седи под балкона и само милички я казва: "Те quiero, синьорита", и вика: "Бесаме. Бесаме мучо." Говори си за любов. Ама си fuera esta noche la última vez. И тогава и т.н. нататък. Значи, представя си картината. Под балкона он се моли за какво? За една целувка. И казва: "Бесаме, синьорита". Бесаме, мужик. Ма той е нетърпелив.
tengo miedo, perderte, perder otra vez. Vървиме към. Quiero tenerte muy cerca, mirarme en tus ojos, vente junto a mí. Piensa que tal vez mañana estaré lejos, muy lejos de ti. И пак молбата за последен път вика, бе, саме. О, колко е хубаво. Може ли без страст да се изпее това нещо? Не, нали? Не може да се живее без страст. Техният голям философ Ортега и Гасет казва, не се puede vivir sin amor. Не може да се живее без любов. Нашето отечество днеска започва да се живее без любов, без уважение към съседа или към най-близкия, без почет към по-добрия, без да се учиш от него. Абе, дръпни го и това. Абе, кой е това, бе? Бали вчера бех със сестра му, бе? Алберт Айнщайн да дойде. Кой е това, бе? Ние загубихме смирението. Защо, господин Ганчев? Хайде да поговорим за това, понеже го казахте хубаво сега. Загубихме смирението. Защо? Значи някои казват, младите са тотално изпуснати вече. Моралната им тъкан е увредена на младежта. Неграмотност, възпитание, чалга, каквото искате, кажете. Аз много вярвам в българската младеж и много съм влюбен в българската младеж. Познаваме по цял свят. 3 години обединявахме диаспората с Шуши. Са Нова Зеландия, Австралия, Южна Африка, Великобритания, Ирландия, Канада, Щатите. И толкова велики хора имаме млади. Толкова велики българи и българки. В България така? Ние ги прогонихме зорлем. Няма тъждествено заплащане спрямо завоюваните им дипломи. Когато си завоювал с безсънни нощи тая диплома, баба, дядо, баща и майка са дали залъка си там. Ти да нямаш тъждествено заплащане спрямо завоювана диплома, отиват и стават третокласни роби на труда, почват от чистене на стълбища. В Париж спът под мостовете на картони. Мотивация, житейска реализация, да. Аз страхотно вярвам в гения на българите. Обичам си племето до смърт. Като видя нашата боя по света, пощъклявам. Усещам миналото ни, а без минало няма настояще, без настояще няма бъдеще. Сега, тази седмица, Жоржи, тази седмица се разминахме с предсказанието на майите. Ма то дали било на майите или медиите, май не стана много ясно. Точно медиите. Точно, защото май стана обратно. Една истерия и какво пророчество, никакво. Но, какво беше нашето изумление, когато открихме, че през 1967 година също е имало предсказание за края на света. По света и у нас новините, най-престижните новини в историята и до ден днешен съществуват, съобщават на датата 31 декември 1967 година за края на света. Изровихме този материал. Това е уникално, уважаеми зрители. Ще видите нещо, което няма къде на друго място да видите. В следващите 3-4 минути останете с нас, за да видите новогодишната емисия на българската телевизия от 31 декември 1967 година. И хората влюбени в Нострадамус става. Вижте, вижте, вижте. Простено би било за едно дете да си помисля, че тази вечер, преди Нова година, някъде над света дядо Мраз пристига със своята ескадрил. Детското въображение може да напълни и бомбардировачите с елхички, бенгалски огньове, кукли и велосипедчета. Стига да му се подскаже, че това не са никакви бомбардировачи, а най-обикновени мирни и кротки аеропланчета. Но нали не всички са деца? Пък и този уплашен човек, датският учител и водач на религиозна секта Бьорге Йенсен, заяви само преди няколко дни, че очаква края на света на точно определена дата.
24 декември тази година. Разбира се, репортерът на United Press съвсем не получи за своята изключителна новина само $24. Та той засне и скривалището, което хората на Йенсен бяха започнали да строят, за да се скрият в часа на атомната експлозия. Размери 6 метра дълбочина, 27 метра дължина и 14 метра ширина. Скривалището в никакъв случай не можеше да побере 3,5 милиарда земни същества. То беше само за Бьорги и за почитателите на неговата теософска шизофрения. Шегата на страна, но на 25 декември, може би поради този слух, нямаше никакви хора на островите Гваделупа и Мартиника. По-точно в хотелите и ресторантите. Наблюдавайки с помощта на кинокамерата това зловещо запустение, без да искаме си представихме, че се намираме там. И ни полазиха студени тръпки. Но по дяволите всички оракули, светът живее и ще живее, завъртян от вечните импулси на своята енергия, от жаждата за въздух и свобода, от прииждащите ветрове на младостта, които кръстосват всички острови, океани и континенти. Пред всяка нова година никой не мисли за превратностите на сезоните. Нека Йенсен проверява всеки ден здравината на своето подземие. Има милиони хора, които виждат бъдещето бодро, окъпано в музика, разлюляно в танци. Така хубаво ще бъде, когато над земята не ще надвисват облаците на неизвестността, когато всеки ще живее както умее. Добър вечер, другарю Калуянче. Само за момент няколко думи ни интересува. Разправя, че хората, които с изкуството си предизвиквали искрен буен смех, били тъжни хора. Вие с весели мислили посрещате новата година? Да. На кой микрофон да отговоря? На това? Няма значение. А там е камерата. Вижте какво... Аз поначало съм весел човек, по природа. Не само на сцената? Да, не само на сцената, но и в живота. Много ще се радвам и през новата 67 година да мога така да развеселявам хората, както и през тази година. Пък и повече поводи за смях да имате. Да. И много съм щастлив, че тази година за първ път, откакто съм актьор, 18 години, ще посрещам новата година в къщи. 18 години толкова млад. съм посрещал къщи, винаги съм играел, участвал съм. Тая година за първ път ще я посрещам вкъщи. Желая на всички зрители много щастие, успехи през новата 67 година. Остава, знаеш? Малко минутки ни остават. С нова им годам обаче поздрави българската телевизия. Няма как сега, 67 година. Искам да споделя с теб. Нарочно сложихме новогодишното пожелание, за да може да направите и вашето. Кое? Петър Увалиев, нашия най-велик интелектуалец, 55 години в Лондон, беше и продуцент с Карло Понти, София Лорен, с Антониони. Направи монография на едно мое стихче България. Искам да го цитирам на твоя милост и на нашите зрители, защото усещам в сърцето си, че те трябва да знаят това. И моето стихче гласи: България обрулена, България погазена, България линчувана, България намразена, България ограбена, снижена на колене, прецакана, разплакана, със 7 вековно бремено. Красива си, коприва си, съдба си ми отровна, ти няма си, простряна си, но майка си съдбовна. Обичам те, отричам те, боля с твоите болки, прегръщам те, разгръщам те в трагични обиколки. Изправяш ме, отравяш ме, издигаш ме духовно, привличаш ме, отблъскваш ме, разбиваш ме основно, но началото и края си в космическа задявка. Ти ада си и рая си и стара килимявка, за подай ръка, задръж ме в утробата си свята. Разбрах, че нямам други, родител на земята. Почвата под краката, родителя, съседа, брат, сестра, вуйчо, стринка, история, нация. Това е за мен България. Хубави послания в навечерието на празник. За последно обръщам внимание към хората, които тук ви поздравяват. Цветозар Цеков, Красимир Крайчев, Веселка Донева, Кирил Иванов, Огнян Дюкенджиев. Те стават все повече и повече. Много. Това, разбира се, е нормално гледайки нашето предаване. Трябва да се разделим. Искате ли още едно последно? Това беше, приемам го за коледно послание, защото повече от поезията на къде? Венеца на жанровете е лириката, нали така, господин Ганчев? А пък вашата артистична душа за последно трябва да изпълни още нещо. Моят приятел Петър Ступел
написа една много красива песен, която и правихме и версия в Лондон на английски. Жоро Минчев след това изпя много добре. Казва се: снегът на спомен навали, с дъха си стоплям твоите длани, очите ти излъчват смях. Красят на утрото покоя българката. Обичам те, обичам те. Минаваме на боса нова Бразилия. Минават дни, бушуват ветрове, не ще угаснат в нас копнежите предишни. Ще помним и тези бели часове и двора тих с белоцветни виж. Нали? Memories. Sweet Memories. Dreams and Reflections. Карл Янг. Това е книгата на Карл Янг, конкурента, знаеш, на другия доктор. Чудесна музика. Да ти подаря с удоволствие приемам. Киноромана ми „Радостта на палача“. Гордея с него. Утре тъмън на бъдни вечер. Много благодаря за поканата. Аз също ви благодаря. Да си щастлив. Дай Боже. Дай Боже. Успех и до скоро, защото подобни срещи винаги трябва да се случат с удоволствие. Бог да те защитава. Маестро Жорж Ганчев в нашата студия. Благодаря ви. Та-да!